Винаги е препоръчително да се консултирате с здравен специалист преди да започнете нов режим с билки, особено ако сте на лекарства или имате здравословни проблеми. Те ще могат да ви предоставят индивидуални съвети, взети предвид вашата медицинска история. Високото кръвно налягане, известно и като хипертония, е състояние, при което силата на кръвта, която притиска стените на артериите, е по-висока от нормалната за продължителен период от време. Обичайно се измерва със стойности на систоличното и диастоличното кръвно налягане. В медицинската практика високото кръвно налягане се определя като систолично кръвно налягане, горно, над 130, диастолично кръвно налягане, долно, над 80. Тези стойности са насочени към възрастни хора. За по-възрастни хора и хора с специфични здравословни условия, целите за кръвното налягане могат да бъдат различни. Високото кръвно налягане е сериозно здравословно състояние, което може да увеличи риска от сърдечно-съдови заболявания, инсулт, бъбречни проблеми и други здравословни усложнения. Лечението обикновено включва промени в начина на живота, например здравословна храна, физическа активност или прием на лекарства, които лекарят ще препоръча. Можете да откриете разнообразни билки, които се свързват с положителни ефекти върху здравословното кръвно налягане. Важно е обаче да бъдете сигурни в идентификацията на билките и да ги използвате със съзнание, тъй като не всички растения са безопасни за консумация. Преди да използвате билки, ги консултирайте с здравен специалист, особено ако имате здравословни проблеми или приемате лекарства. Ето някои билки, които може да намерите в планинските местности и които се свързват с подпомагане на кръвното налягане. Пене, глок, джак, ползи. Може да помага за подобряване на сърдечната функция и намаляване на кръвното налягане. Достъп. Можете да откриете глок в планините, особено ако има широколистни гори. Неговите цветове и плодове се използват за приготвяне на чай. 2. Червена боровинка, ползи. Има антиоксидантни свойства и може да помага за поддържане на здравословното състояние на сърдечно-съдовата система. Достъп. Червените боровинки често се срещат в планинските региони. Можете да ги ядете сирни или да ги използвате за приготвяне на чай. 3. Мента. Ползи. Има успокояващ ефект и може да помогне за намаляване на стреса и напрежението, което е положително за кръвното налягане. Достъп. Пресен или сушен мента може да се намери в планините. Обикновено расте възелесто около водни извори. 4. Липа. Ползи. Цветовете на липата се използват за приготвяне на чай и могат да имат успокояващ ефект, който подпомага сърдечно-съдовата система. Достъп. Липа расте в планинските региони, често около реки и потоци. Винаги бъдете внимателни при събирането и консумацията на билки от дивата природа. Ако не сте сигурни в идентификацията, избягвайте да ги използвате. Споделихме много ценна информация за здравословните ползи на билките и как да ги включите в ежедневния си живот. Надявам се, че сте научили нещо ново и интересно. Винаги сте добре дошли да се върнете и да разгледате предишните ни видеа. Благодаря ви още веднъж за вярата и подкрепата ви. Бъдете здрави и продължавайте да откривате чудесата на природата.